млади автори в Бургас. Нали, тя всяка година се прави, знае се, че ще има изложба. Аз мисля, че съм такъв автор. Работата се казва Народно-битова абстракция. Път към Европа, магистрала. Ако се загледате, ще установите всъщност това е българския бит в момента. Значи, нещата, които са използвани в работата, това са мелничарски камъни, ок от каруца и рао. Значи всеки един от тези елементи има своята история във времето. Хората са разчитали на него, обаче в нашата реалност ние българите не разчитаме на това, което можем. И раото нарочно обърнато нагоре, в един вид не оре земята, почвата, а облаци. Образно. Но тези неща зрителя сам трябва да си отговори. В момента комбинирам тези по-финни детайли, които са. Ги комбинирам от стари неща, които просто правя. Сега се получава на един дъх. Съчетавам прецизния детайл от старите с новото, с точно експресивното, точно подходящо за една младежка изложба, както и всичките работи на моите колеги, които отново ми изненадват и с нов стил, и с така експерименти в техниката, което е много хубаво. Радвам се, че всички вървим напред, се развиваме и мисля, че тук просто тази младежка изложба, както винаги, показва какво да кажем, стандартно младежкия дух, но просто какво друго. В младежкия дух има всичко, има експеримента, има все пак частица вече от, да кажем, самите знания, една малка рутина, колкото и сме млади. И все пак има от всичко. Сега е, може би, като младото вино. Още знаем какво ще се получи, че ще стане нещо, как да кажа, ще стане нещо вече по-утвърдено, но за момента е точно младо, прикипяло, още така в развитие, да кажем, както и всички наши неща. Много се радвам, че имам възможността през годините да наблюдавам на всичките изложби развитието на повечето си колеги, защото повечето участваме за 4-та или 5-та година. И в всяка тази ежегодна година на младежките художници се вижда техния напредък най-силно, защото така ние се отделяме от другите автори